Слав Стойчев са негови асистенти. Четвърти седя Любослав Любомиров. Видяхте Ивар Бусек, ето Станимир Тренчев и Венцислав Митрев. Уважаеми приятели, уважаеми зрители, сезона в ФБ Лига вече започна. Днес ще стартира и за Ботев и ЦСКА, така че приятно гледане. Йорданов връща назад. Първа геройска намеса от бразилеца. Удар с глава на Минков! Гол! 27 минута. Ботев Пловдив излиза напред в резултата. Отново Шведа. Леко подаване за Удал Скаршем. Той спира топката. С ръка ли игра Константинос Балоянис или топката се удари в левия му крак? Защото това поражда много интересна дискусия, ако играта е с ръка. Процента вероятност тук да бъде отсъдена Дуспа е... Да. Това ще бъде близко. Знаем го още преди да бъде отсъдена. Най-вероятно това е рефлекс от Константинос Балоянис. Не е преценено действие. Не казваме, че е без умисъл, но беше по-скоро инстинкт от Константинос Балоянис, но той удари топката с лявата си ръка. Включително срещу вратаря на Ливърпул, Георги Мамардашвили. Пита стреля за равенството и го намира. Много прецизно изпълнение на кипърския централен нападател на червените. Точно Ботев Пловдив е тима, в който Николай Киров има най-много мачове начело и единствения, в който е водил повече от 100 двубоя. Неделев ще стреля. Едва ли това е въпрос. Удар на Тодор Неделев покрай вратата на Босато. Има гидката, която да освети терена. Хубав изстрел на Неделев, но и малко неточен. Предвид и козирката на стадион Христо Ботев, нищо чудно дима от факлите всеки момент да прекъсне срещата, независимо дали факлите ще бъдат Неделев. Точно подаване от Тодор Неделев, груб шпагат на Минков, нищо чудно да получи картон след малко. Пита стреля! Спасяване на Наумов. Стана дума и по-рано. Наумов ще носи точки на своя отбор с спасяванията си. Наумов е от тези вратари, които не само са много ефективни, но си много... Да знаем, че в него ще има двубой от ФБ Лига. Завръщане и за вас към минутните емоции с любимите отбори. Питас. На тревата е Мартинов. Типо Вион! Удар на Вион! Спасяване на Наумов. Много силен изстрел, точен, но пак атрактивен и ефективен Наумов. Удар в лицето. Търси Емил Мартинов като причина за това да падне. Плътен изстрел на Вион. Позицията на централния нападател в Ботев Пловдив става много интересна. Удар с глава, много близо до вратата на Босато, но все пак аут. Попадение в дебюта си, това щеше да е забележително. Но Ботев Пловдив най-вероятно разполага с най-добри изпълнител на корнери в цялото първенство. Тодор Неделев. Последната позиция, на която ЦСКА имаше нужда от откриващия си трансфер е централния бранител, но пък никой няма против идването на Теодор Иванов. Ивелин Попов за Андрей Йорданов. Шанс за Ботев Пловдив! Греда! Топка в крака. Ивелин Попов знае кога да държи топката, знае кога да я пусне. Андрей Йорданов стреля в гредата. Щеше да е прекалено иронично двамата свързани с трансфер на армията да вкарат днес. Още едно въздушно единоборство, което Видев печели. Сенянг към Джеймс Ето. Влиза навътре Джеймс Ето. Има хубав удар и го показва. Спасяване на Наумов. Много красив изстрел на Даниел Наумов. Браво и на двамата.